Прекрасен ден. Събота. Слънчица специално за нас. Едно въже. Някой се е вързал. Защо се е вързал, за да влезе тук в тази гробница? Не знам. Но то не е трудно. Се влезе. Ето я. Гробницата е на Шейновец. Така. Тук няма нищо. Има моята буква, има тук написано. Какво открихте? Купувна гробница. Я да го видим купува. Там като в Мазек. Сух ми тече вода. Тече, капна ми една капка. Ей, тук тече. Да, тъмна ми капна една капка. Супер красиво. Плътността и вижте тук. Все едно някой е правил някакви... Много точно изделани камъни. Да, точно си е направил някаква... Може да открием някакъв надпис. Някакъв релеф специално така си го е издълбал за красота, сигурно. Може да откриете някакъв надпис, да открием нещо, дето. Ето виж там какво е това пак, тази част, мъничката. Ето. Някаква пънка от камъче. И още една има е там. И там има, и там има. И виж какви са различни по цвят. И гледайте от към мъничкото, е там отгоре също. Так, е там. И някои са по-тъмни, други са по-светли. Да. Ето отводнителна шахта. Отводнителна шахта ли? Сигурно. Вижте, камъка го няма. Това някой е сложил... Кристал, минерал. Не е кристал. Това е опал или нещо такова. Аметис. Не, опал или ахат. Той е паднал отгоре. Има и още. Може някой да го е сложил. Може ли да светнеш само да видим колко е дълбока? Има някакви мухи вътре. Има поне 4 см Има дебелина ли камък. друга такава? Ой, там, я погледнете, тя цветне са там. Това е изкарането по камък. Те са ги изкарали тези камъни. Има няви са колко Или е. е паднал. Сега има още едно Горето го няма. такова. Целият път е изкопан. Да, погледайте, вижте нататъка, където са махали този камък. Виждате ли е там въгълчето? Въгълчето, може да светнеш и тук? Въгълчето има още пространство нататъка. И гледай, наистина, като че ли може би И е продължава. дълбока, тя е дълбока.